Скъпи приятели, четвъртия конкурсен ден на 12-то издание на Международен фолклорен фестивал село Царевец, община Свищов 2024 е почти към своя край. Сега чухме на сцената по време на конкурсната програма една изключителна млада фолклорна изпълнителка и го казвам не защото сме пред нашата камера, защото реално го мисля. Тя е страшно талантлива и съм убеден, че ще направи впечатление на конкурсното жури, тъй като е и един от лауреатите на конкурса Старите песни на нов глас. Сега ще се представи за нашите зрители. Здравей, да ни кажеш как се казваш. Здравейте, благодаря за милите думи. Аз съм Ралица Хайдърска от град Плевен. На колко си години? Вече на 18 години. Прекрасна си, много ти е красива и носията. За първи път ли идваш тук на фестивала? Да, за първи път присъствам тук и много съм щастлива. Страхотно е, всичко е толкова изпипано и се радвам, че успях да дойда тази година. От колко години се занимаваш с българска народна музика? От съвсем малка. С тази музика съм закърмена и съм израсла с тази музика. Доста интересен репертуар и подбора на песните, които представяш тук тази година. Няколко думи за тях. От репертуара на Борис Машалов, бавната песен, Иван Чоратки за Либи и с песента, която се представих и Старите песни на нов глас също беше от неговия репертуар за Блелом и Ягънци. Неговите песни са наистина много въздействащи и искаше ми се да въздействам по този начин, както той въздейства на хората. Не е ли трудно да се пеят мъжки песни? Трудно е, но ако го пееш от сърце и си намериш правилната тоналност, ще се справиш. А гледат твоите приятели и хората в твоето обкръжение на това, че се занимаваш с българска народна музика? Как гледат? Те са... не знам. Добре настроени, предполагам, смисъл твоите приятели? Приятелите ми са добре настроени, те много ми се радват и ме подкрепят и винаги, когато имам някакъв концерт в моя град, идват да ме гледат и да ме подкрепят. Как виждаш своето развитие в следващите години и ще продължиш ли да се занимаваш с фолклор? Разбира се, че ще се занимавам с фолклор за напред. Това винаги ще ми остане в сърцето, българското, нашето. Аз също изпълнявам и други песни, поп и джаз, свира на китара, свира на пиано и ще се занимавам и с всичките тези неща за напред, но фолклора ще ми е в сърцето винаги наистина. А труден ли е фолклора за изпълнение според теб? Да, много труден. Но това е основата и казвам, че винаги който може да пее фолклор, да пее народни песни, може да пее абсолютно всичко. Колко време ти отне за подготовката днес? Подготовката е откакто съм започнала да пея още от малка. Това е подготовката и с всяко едно излизане на сцена аз ставам все по-уверена в себе си и по-добре изпълнявам песните. На кого искаш да благодариш тук и сега? Благодаря на всички, които ме подкрепят, на всички, които ме аплодират, които харесват това, което правя и ще продължавам да го правя за напред. Едно пожелание към всички зрители, към организаторите на фестивала? Пожелавам на организаторите на фестивала да не спират да правят това всяка година, защото е нещо специално, нещо прекрасно и радва българските души. А за зрителите пожелавам да се радват на българския фолклор, защото това е нещо в сърцата, което остава. Ще те притесним ли достатъчно, ако те помоля един лек мотив да ни изпееш тук пред камерата? От коя песен? Която си прецениш, която на теб ти харесва. Слънцето трепти и изгрява ганкини двори, огрява ганка си крави доеше, Иван дуплета стоеше, Иван дуплета стоеше и си на ганка думаше. Прекрасна си, успех и напред! Благодаря много! Фолклорна усмивка.